Вие сте студент в Югозападния. Имаме нещо за вас. Не е история. А хакатон. Това е състезание за идеи. 25 февруари, 11 часа, зала 114 на учебен корпус 1. Ще се състезавате по темата новите умения на бъдещето. Искате ли да ви подскажа? Грамотност. Но каква грамотност? Обща, дигитална или финансова? Аналитично мислене или емоционална интелигентност. Но има и други видове интелигентност. Кои точно ви трябва? Критично мислене, отвореност към иновациите, устойчивост, но и адаптивност. Елате да говорим на хакатона и да ви кажа една тайна. За победилия отбор ще има награда. Каква? Елате и ще видите.